Здравейте, приятели! Аз съм Любо, а вие гледате вторият ми епизод по Clash Royale, където ще направим едно специално видео за най-новата карта в играта Rascals. Днес от Clash Royale, една седмица след челенджа, пуснаха нов, който е Special Event, който се нарича Practice, т.е. няма да има загуби, а само трябва да направим определен брой коронки. Този път коронките трябва да са 20, така че трябва да се измайсторим ние някакъв дек или да използваме, ето тук има една функция, както виждате, която сама ни прави най-популярни декове, но мисля, че имаме почти всички карти, така че свободата ще бъде голяма. Аз мятам да направя някой голем дек, понеже в моите епизоди в канала все още не съм ви показвал много голем геймплей, така че сега, хора, ето виждате, остава точно 7 дни до техният релиз. Ще опитаме какво ще стане в този практис, а вие не забравяйте да ударите палец нагоре. Ето това е дека, който сътворих току-що. Виждате в него, разбира се, са Rascals, които участват във всеки дек. Имаме Ice Spirit, Golem, Electro Wizard, също Mini Pekka, Москитарка, Помпа и, разбира се, Night Witch. Реших това да бъде моят голем дек, разбира се, голем Night Witch, най-честата комбинация. И другите карти сега, може би малко страда, понеже няма всъщност никакъв спел. Това ще бъде проблем, предполагам, но да видим как ни се получи играта. Още сега от началото ви казвам да очаквате дълга да бъде, понеже ще се използваме и овъртайма голяма част от него. Започвам с една помпа. Това всъщност е и вашата цел винаги, когато имате някакъв дек с помпа, използвайте я на първа ръка, ако я имате. Слагайте, понеже е хубаво да имате повече еликсир. Виждате сега какво се случва. Аз спрях тук едни батове и Ice Spirit с Electro Wizard, после идва Dark Prince. И от тук аз си мисля дали пък няма да срещнем друг голем дек, понеже Dark Prince има такива версии на мета декове, както се наричат, т.е. декове, които ги използват всички играчи, в които се среща и Dark Prince, така че реших да бъда предпазлив. Виждате, имаме доста подобни карти, Mini Pekka за Dark Prince, тук Москитарка за Electro Wizard и най-накрая пускам моите първи Rascals. Виждате, щом лога мине, веднага ги пускайте, понеже малките момичета от Rascals-ите умират от лог. За жалост, нашият съперник имаше и Fireball, който е доста безмилостен срещу тях, понеже те наистина нямат толкова много здраве. Тук той тръгва агресивно към моята помпичка. Аз опитвах да сложа Electro Wizard точно върху майнера, но и той е добър играч, видимо, така че малко ме изненада. Но виждате как монотонно си мина първата минута и половина, в която всеки пуска нещо, другият го защитава и по този начин нямаме почти никакъв разменен деймидж. Всъщност мисля, че общо един Electro Wizard е пипнал и двете кули, така че нещата тръгват доста бавничко. Наистина ви казвам, играта не беше много лесна, но аз си мислех през цялото време, че е сега, когато минава вече първата минута, е време аз направя моят първи голем пуш. Виждате как пускам голема и той хубаво се възползва, забелязвате, с един пуш и той пуска неговите Rascals. Аз успявам обаче да ги спра с моите, за наложи се да пусна и Electro Wizard, но забелязвате как голема необезпокояван си отива напред. Най-накрая той предприема нещо и тук ще видите колко много, как се нарича, валю му даде този Fireball, понеже аз имам 4 карти, т.е. половината ми дек може с един Fireball да бъде почти неутрализиран, така че беше доста трудно нещо и аз се целях да не му давам много валю, както изнече постоянно използвам тази чуждица, но така да кажем, да не му давам прекалено много успех с Fireball и лога. Виждате, той има 2 или 3 спела, мисля, че само 2, но все пак има доста предимство, понеже ето в този дек, сега ви съветвам, като гледате епизода, ако искате да пробвате и вие някой голем дек, сложете някакъв спел. Това е много голяма грешка. Аз в моят обичайен дек с трите москитарки, Мега Найт, там Хок Райдер и така нататък, знаете го. И в него имам само един единствен лог. Ето виждате тук колко хубав Fireball, но все пак малко по малко, виждате как се получава работата с голема. Бутаме си по един 5-600 деймидж всеки път и това ще бъде и целта до края на играта. Виждате, много добре му се получаваше всичко. Просто имаше много карти от молде, които той да спре лесно. Пък и той си имаше немалко win condition-и, карти, с които съвсем лесно да ме победи. Ето го отново Fireball-а. А щом видите Fireball-а пък, пускате нещо друго, което той би трябвало и него да изчака.
Тръгвам с един голем, малко странна позиция му измислих, пред King Tower, абе въобще по средата на игрището, но забелявате колко много неща той има. Ето сега, ако имах някой рокет, някой друг спел, наистина щеше да е много по-добре, но наистина не помислих за това в началото. И забелязвате как голема напредва, само че разбира се отново е спрян, но кулата му пада до 876 деймидж. Сега тук още големите ще се пръснат и виждате остават само 770, така че аз вече мога да мисля за един последен голем пуш и минава много време обаче. Виждате как ние леко всеки се опитва да защити възможно най-добре другия. Пускам този път голема пред кулата с нагласата, че евентуално той няма да може да ми пусне майнер или нещо такова, което съвсем лесно да ме вземе. Заради това, виждате какво правим, всичко на моста, получи се един бридж спам тук, който наистина не е най-добрата идея, но пък аз много обичам голема, лошото е, че рядко го играя, заради това и нямам много опит, но виждате Клак, лесничко пробиваме ето тук. Тръгваше, имаше по едно време мини пека, сега е най-твича там и най-накрая мускитарката ще успее да поубие малко електроизърт. Въобще всеки защитаваше всичко колкото можеше по-добре. И тук виждате как той вече няма еликсир, просто аз му пускам всичко на моста, правя този гнусен бридж спам и той няма как да отговори. Забележете какво прави малкото разкал момиче. Ето това беше картата, която ни спечели играта. Последно имаме 4 останало кръв на тази кула и забелязахте колко полезни са Rascal. Според мен те имат страшно много потенциал, така че използвайте ги. Видяхте как 6 минути ни отне, но взехме една кула, едно от 20 и продължаваме напред с челенджа, а сега е време да завършим епизода. Нека ви посъветвам да не изпускате такива челенджи, понеже те са безплатни, а пък можете много хубаво да си потренирате с нови карти, например, или каквото и да е било. Ето това може би ще бъде моят следващ дек с Hawk Rider и 3 мускитарки, но на вас ви препоръчвам една хубава комбинация на Rascals с Logbait, т.е. с много гоблини, принцеса разбира се, гоблин генг и може би още някои други карти, които да бейтнат лога и вие да можете на спокойствие да си играете Rascals. Така че това ще бъде всичко за днес, надявам се и клипа да ви е харесал. Ако е така, оставете лайк, пишете в коментарите някакъв готин дек с Rascals и разбира се се абонирайте, понеже за бъдеще има още много неща да ви покажа. Чао, чао и до нови срещи!